Здравейте, скъпи приятели! Намираме се в Майами Бич и ще отговоря няколко ваши въпроса в навечерието на Гран При на Майами, тъй като нямаме никакво време, има някои, които са сравнително актуални. Започвам с въпрос на Иван Грозданов, който се интересува от състава на спирачните дискове, изобщо от спирачните системи на Формула 1, защото за него е странно как може един автомобил да спре от 300 км до 80 км в час в рамките на 40 метра. Аз мисля, че за спирачките сме писали специални материали в списанието в годините, но това, което е най-важно, разбира се, е големината на дисковете и състава от карбон, който са направени. Говорим за карбонови спирачки, карбонови накладки. И една много специфична работа има в спирачките, която и в Майами ще бъде също от ключово значение, именно поддържането на висока температура в тях, над 400 градуса, те започват, когато са нагряти дисковете, да работят добре и работят наистина до едни изключително високи температури. И работата на спирачните системи наистина е една от най-важните в Формула 1 като цяло, защото всеки млад пилот, който влезе в спорта, първото нещо, което го впечатлява са спирачките и начина, по който тези коли спират, като имате предвид по-високото тегло в момента, наистина е забележително добра тяхната работа. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.